Аргайл е роман, който съчетава елементи от шпионския, приключенския и романтичния жанр. Книгата разказва за приключенията на Обри Аргайл, млад и талантлив шпионин, който се включва в опасна мисия за да спре руски магнат да предизвика световна криза. Книгата е вдъхновена от собствения живот на авторката, която е преживяла трагична загуба и е работила като сервитьорка в нощна закосвалния, докато пише романа си. Романът демонстрира впечатляващо въображение и усет за хумор, като създава невероятни ситуации и дина намични герои. Изпълнен е секшен и изненади, които държат читателя в напрегнато очакване. Засегнати са темите за самооткриването и преодоляването на страховете. Аргайо е роман, приличащ на световно пътешествие, което позволява на читателя да се потопи в атмосферата и красотата на различни места, като Тайланд, Монако, Гърция, Русия и други. Представя исторически и научни факти, които обогатяват историята и я правят по-реалистична и убедителна. Подходящ е както за любителите на шпионски триори, така и за тези на романтични